Здравейте, аз съм Савина Иванова и продължаваме с обещаното видео относно доверете се на експертите. Една много дълга тема, която се надявам, че в 10 минути ще успея днес да ви я сбия, така че да придобиете една представа и за повече информация винаги може да ми пишете в коментари, да ви отговоря или пък да звъните на телефона, който е посочен на агенцията. Абсолютно безплатно е, като консултация по съответна сделка. Относно експертите. Защо трябва да се обърнем към експерти? Говорихме в предното видео. Не трябва да сте сами в сделката. Никъде по света не се прави това нещо. Сам човек да отива да си купува имот. Има експерти, които отговарят за това. Не, че е невъзможно, но е препоръчително да има експерт. Кои са те? На първо място сте вие. Вие, които си направихте вече финансови анализ на средствата, с които разполагате и сте готови с решението си къде търсим имот и какъв да бъде той. Тип едностаен, двустаен, панел ли да бъде, тухла ли да бъде, къща ли да бъде, апартамент ли да бъде, офис, магазин. Какво търсите вие? След което се срещаме с брокера. Брокера ви е нужен, за да ви нарисува картинката. Този вид имот струва толкова на тази локация. Така изглежда реално пазара на недвижими имоти. Не се затваряйте в чурук. Говорете с брокера. Дайте му информация. Дайте му възможност на този брокер да ви свърши работа. Защото брокерът задава въпроси. Той не ги задава, защото няма какво да прави. Той ги задава, защото трябва да изгради в своя собствената си глава вашите очаквания. И не сам. Да изкара вашите скрити нужди наяве. Какво означава да изкара скритите нужди наяве? Ами означава, че човек, говорейки, обсъждайки го с още някой, който обаче този път не е съседа, а е професионалист, и отговаряйки си сам на себе си на въпросите, които задава брокера, означава, че там някъде в разговора ще излязат едни нужди, за които може би ние не сме се сетили, когато сме обмисляли какво искаме. Тоест, имала съм такъв случай, в който клиентка търси 300 апартамент. В един момент се оказва, че тя ще живее сама. Дъщеря ще идва за 10 на дена лятото. Тя ще плаща кредит, който е на ръба на възможностите, за да поддържа голямо жилище, в което ще дойде някой за 10 дни да я гостува. 300 апартамент. За сам човек. Поне винаги брокера ще ви предложи по-скъпото. В случая аз си предложих да си вземе двустаен апартамент, в който ще има всекидневната разтегаем диван, тя може да остане на него да се спи, гости да дойдат и още една цяла спалня. Това за двама човека. Дори и деца да има дъщерята в последствие, което не знаем кога ще се случи. До тогава много неща ще се случат. Пак ще има място и за децата, и за майката. И за бабата вече в случая. И така даже в крайна сметка си купи двустаен апартамент, послушаме, много по-широко е около врата, изплаща много по-малък кредит и избра чудесно жилище. И се радвам, когато има чуваемост. Хубаво е да има чуваемост между клиента и брокера. И от двете страни. Защото освен, че ние трябва да чуваме клиентите е хубаво да чуват и брокера. Не винаги брокера ще е прав. Той съди от своята гледна точка и от опита, който има. Разбира се, затова казвам, че клиента в собствената си глава има някакво виждане и е хубаво той да го сподели с брокера си. За да може да са на една честота, да вибрират двамата в тази сделка. Това е брокера. Той ще ви опъти и ще ви окаже според него какво на вас ще ви свърши работа, локацията, вида на имота, цените и ако случите на хубав брокер, този брокер може да ви даде много добър банков консултант, ако вие ще се кредитирате, може да ви даде много добър оценител на недвижими имоти, може да ви даде много хубав нотариус. И да се получи една перфектна сделка. Без никакво напрежение за вас. Добре координирана сделка,
добре стикована между всичките тези звена по време на сделката. Това е идеален вариант. Ние сме затворили този цикъл и аз го правя. И се радвам, че клиентите ни се доверяват и във всеки един момент аз като брокер знам какво се случва с тази сделка. Докъде е стигнал кредита на клиента ми, каква е оценката му, колко ще взима, под каква форма ще му е потребителския кредит, ако има такъв, на какви лихвени проценти са му дали. Натискам банкера да може да поиска изключение, ако тези лихвени проценти все още ми се струват високи или знам, че мога да му предложа по-добри условия на този клиент, друга банка. И не сам. Това ми спестява едно напрежение покрай предварителния договор. Защото в предварителния договор, когато стигнете да разписвате уния 10%, който по принцип е стандартен и винаги трябва да се разпише, освен ако не действате от капаро директно в прехвърляне, но това става обикновено, когато не сте с кредит и тогава всъщност го нямаме и това притеснение, за което сега ще ви кажа. Аз лично мотивирам клиентите си да се консултират с банката преди предварителния договор. Тоест ние да имаме предварително одобрен конкретен ипотечен кредит. Или потребителски, ако се налага, ако не стига оценката и така нататък. Защо го правя? Защото на предварителния договор клиента трябва да заплати 10% от цената. А това е много смело решение на един имот от 100 000 евро и нагоре, че и на 50 000 евро. Това не са малко пари, които остават в полза на продавача, ако вашия кредит не бъде одобрен. Ето защо такъв тип клаузи, които виждам при колеги, виждам, че се пишат, а са нищожни сами по себе си, че тези 10% ще бъдат върнати на купувача в случай, че кредитът му не бъде одобрен. Това е една клауза, с която първо 90% от продавачите няма да се съгласят и второ, един риск за купувача, който не си е написал домашното. Ако купувача беше си направил всичко необходимо, както брокера му е казал преди предварителния договор, няма да се стига до нищожни клаузи и до притеснения дали няма да се загубят и 10%. Тук някои ще питат защо е нищожна тази клауза. Ами нищожна е, защото ЗЗД казва, че страните по договорите трябва да бъдат равни и двете страни трябва да бъдат обезпечени. В случая купувачът е обезпечен със сигурност, че парите му ще бъдат върнати, ако той не бъде одобрен за кредит. А продавача остава необезпечен и необезщетен в случай, че клиента не вземе този кредит или не бъде одобрен. Така че трябва да се внимава. Слушайте внимателно инструкциите на брокерите си, слушайте внимателно инструкциите на кредитния си консултант и се доверявайте повече на съветите, които ви се дават. Така че желателно на предварителен договор вече да сте с одобрение по ипотечен кредит. И то конкретно за този имот. Не предварително одобрение, в което само са ви разгледали дохода, а с готови сте да усвоите този кредит. Ще говорим за усвояване, за одобряване на кредити в следващото видео. В това само говорим за експертите. И тук оставяме още минутка по това видео да ви кажа за оценителите. Казах ви, предпочитам да работим с външни оценители, които да ни дадат все пак насока колко би струвало и каква би била пазарната оценка в някакъв диапазон, за да можем да си направим сметка колко пари ще ни даде банката. Това, ако се прави от вътрешен оценител на банката, ще разберем след като е валидирана оценката, т.е. след като е минало одобрение, официално е спусната на банкера за съобщаване към клиента. Т.е. нямаме връщане назад. Така че нека да се доверим на брокерите и да ги оставим в правилния момент, да ни изпращат при правилните експерти, които да ни подсигурят правилното случване на сделката. В следващото видео ще си говорим за кредитиране и за рисковите при предварителен договор, при депозитен договор, в общи линии, тези малки неща, които остават в ситен шрифт. Сега ви желая един хубав ден и дано видеото да ви е било полезно. И ако не сте се абонирали за канала, направете го, дайте един палец, ако видеото ви е харесало и останете с нас за още полезни съвети.